Ма само в мене се... Бе, ви са какъв си недоносеник плати, бе! Ма това не значи, че има даш някакви пари в мен, ще ме убиеш. Кой на кого има тази пари, бе? Да знам. Ще те смажа. Ще те смажа. Ще те смажа, да знаеш. Ще ти побъркам живота. Ще ти побъркам живота, бе, ти познаваш ли в кой съм аз, бе? Ще ти побъркам живота, бе! Недоносеник! Тая глава празна, бе, недоносеник! И какво като празна? И празна, бе! Да се види майка какъв букук родила! Не дай му удре, бе! Какво, бе? Аз не съм, Женце, ама... ще те убия, бе! Махни, бе! Махни, бе! Ще те убия! Ще махни, бе, човек! Ще те убия, бе! Дай го и ти! Така, бе, си ли ти ме колко края? Ай, мълчи, да ми махни, бе, края! Махни, бе! Ще си мълча! Дай го! Мъж души мудро, аз ми мълча, видиш! Винаги ти мълчи, бе, мъж! Мъж такъв! Лайда! Махни, бе! Махни, бе, лайда! Кажа ти, но ти ще те убия тука! Ще те убия, но ти! Ти господаря реагира. Виж само каза, вижда.